стегай се. Барма е лески, да Джан напуска. Иде са бърката хурдойца не се къде. Давай рамено топ, давай. Ти. Браво е! Ай, хубава защитица. Защитавай се, няма му даваш. Добре, Ибро. Ибро, лепи! Авицо, по-смело. Ибро, на крака ти! Айде, ти си фали ръката, не му давай твоята така е. Хвърли рамено, Мисли, бро! Ибро, водиш по точки. Браво! Браво е! Стига толкова! Стига! Край! Първи! Браво, Ибро! Браво! Павлеско карта. Поздрави тренера, Ибро, вари при тренера. За да включи 2 килограма.